От 1 юли всички плажни ивици по родното Черноморие трябва да бъдат обезпечени с максималния брой спасители, които са посочени в концесионния договор с Министерство на туризма. До началото на седмицата стопаните на плажовете имаха възможност на постовете да има по-малък брой гардове. Готов ли е за работа в разгара на лятото плаж Поморие Изток, който е един от носителите на Син флаг това лято? Това ще ни каже Цеца Алексова. Здравей! Здравей от плаж Поморие Изток, както и ти каза, един от плажовете по родното Черноморие, които са носител на престижното звание с син флаг. До мен е Кирил Спасов, концесионер на плажната ивица, който сега ще ни отговори на тези въпроси, които и ти каза. Здравейте, готови ли сте вече с пълен брой спасители и въобще изпълнявайки новите изисквания, които влязоха от вчера на Министерството на туризма? Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители първо. Да, както казахте, плажа е сигурен, обезпечен е с пълен брой спасители и медицински екипи. Ресорните институции вече направиха, може би, около 2-3 проверки по всички плажове. Няма констатирани нарушения на плажовете, които ние стопанисваме. И сме абсолютно готови и вече сме в разгара на летния сезон. По колко спасители трябва да има на плажа? Говорим като брой постове, като брой спасители на всеки пост. И да припомним отново работното време, защото преди началото на сезона имаше една идея то да бъде променено. Да, имаше една идея да бъде променено, но за сега тази година остана старата наредба в действие. Тоест, спасителните постове плажа официалното работно време от 8 до 18 часа. В юли и август месец всички концесионери трябва да имат пълен брой спасители, т.е. на всеки един пост са по двама спасители. На този плаж, на когото се намираме в момента, има 8 поста, т.е. има 16 спасителя в момента, които се грижат за безопасността на плажуващите. Медицинските пунктове не са за пренебрегване. Какви екипи работят в медицинските пунктове, как са оборудвани, така че ако се случи неприятен инцидент във водата, да може да се помогне на пострадали? Да, на по-малките плажове, както вие сама казахте, има медицински пунктове, а на по-големите вече реанимационни, с мобилни реанимационни екипи. Те са оборудвани по изисквания на Министерството на здравеопазването, т.е. абсолютно всякаква апаратура за животоспасяваща, нали, за първа помощ. Така че, нали, както казах и в началото, сме абсолютно готови всички ние концесионерите за летния сезон. Да припомним и на нашите зрители за разпределението между платена и свободна зона, защото като че ли в социалните мрежи това е един от най-дискутираните въпроси. На много места казват туристи, че свободната зона е в по-лоши терени, в по-малко според тях от необходимото. Ами вижте, не мога да кажа за други плажове, но като цяло знам, че всички колеги се съобразяват с това нещо. По изисквания 50% от плажа трябва да е свободна зона и 50% зета. Ние всяка една година даваме цифров модел на плажовете в Министерство на туризма и, както казах и преди малко, ресорните институции ни проверяват по няколко пъти на сезон с GPS-и, така че няма как някой да злоупотреби, защото автоматично това нещо ще бъде отчетено. До кога ще останат максимален брой водни спасители на плажните ивици? Как е по закон? По закон до края на август остават максимален брой и след това вече септември месец, когато намалява туристопотока, съответно и ние концесионерите имаме право на поетапно закриване на постове, но това не означава в никакъв случай, че плажовете няма да бъдат обезопасени до края на активния летен сезон, т.е. 30 септември. И да се върнем като за финал на нашия разговор за цените на сянката. Има ли промяна в сравнение с миналата година, специално на този плаж? Не, няма промяна. Цените, както неведнъж сме казали, ние имаме договори, с които, когато сме ги сключвали, т.е. сме дали цена на чадър и шезлонг и нямаме право до края на концесията да ги променяме. Благодаря ви за този разговор, господин Спасов. Както разбрахте, голяма част от плажните ивици по Южното Черноморие са абсолютно изрядни, а специално тук на плаж Поморие Изток 100% вече имаме на спасителните постове водни гардове, има и медицински пункт.
И най-важното е, което трябва да знаят нашите зрители, които избират да почиват по родното Черноморие, че водните гардове са с работно време и специално след 18 часа, когато влизат и няма водни спасители, е изключително важно те да бъдат внимателни и да знаят, че разчитат сами на себе си за своето здраве и живот. Благодаря ти много, Цеца Алексова, директно от плаж по море Исток, един от носителите на Синфлаг това лято. Видяхте, концесионерите твърдят, че всичко е готово, всичко е подредено, така че приятна почивка на всички, които ще почиват там. След малко твоя ден се завръща с дискусия за новите правила за шофиране, предложени от властта. Знаете, 17-годишните вече ще могат да шофират, но само в присъствието на придружител. Реклами, връщаме се след малко.